Добро утро, прекрасни хора! Много добър въпрос. Защо след всяко хубаво нещо следва нещо лошо? Този въпрос ми го зададе едно момиченце сега на последната ни Академия за щастие, когато бяхме заедно събрани прекрасни хора в Марково. И замислих се, че много хора си задават мислено този въпрос. Много хора в момента, в който започнат да идват да прииждат към тях хубави неща, а те като че ли лекичко инстинктивно се свиват в очакване на нещо не толкова хубаво, което ще дойде в живота им. Защо след всяко хубаво нещо се случва нещо не толкова хубаво? Много силен въпрос. Въпрос, който аз отдавна осъзнах, че съм изчистила от своя ум, но въпрос, който наистина е занимавал и мен много дълго време. Аз също вярвах в това. Даже това е едно изречение, което сме си повтаряли като деца. След всяко хубаво нещо ще дойде нещо не толкова хубаво, така че внимавай, не се радвай толкова много на хубавото. Или когато нещо наистина е много хубаво, след него непременно ще дойде нещо, което един вид да ти балансира за това хубаво, което си преживял. Да, обаче във Вселената нещата не работят така. Това е на ниво човешко осъзнаване. На ниво човешко осъзнаване, като че ли ти си даваш сметката и това работи много логично за теб, че когато нещо хубаво ти се случи, след това, за да се върне баланса, от някъде нещо трябва да ти се вземе. И защо работи този принцип? Защото вярваш в него. Защото това е едно от убежденията капани. Една от програмите капани, за които говорим напоследък. Когато това е твое дълбоко вкоренено вътрешно убеждение, ти много често дори не осъзнаваш, че си подвластен на това убеждение. Ти просто си уверен в това. То е толкова ясно, че въобще на тебе не ти е нужно да ти бъде доказвано. Ти си уверен. След всяко хубаво нещо, очаквай нещо не толкова хубаво. И какво се случва, както много пъти сме си говорили? Вселената казва: окей, точно така да бъде. И прави така, че тя започва да валидизира и да манифестира след всяко хубаво нещо, да дойде нещо, което не е чак толкова хубаво. Когато това се манифестира и валидизира от Вселената няколко пъти, ти вече си абсолютно убеден, че след всяко хубаво нещо идва не толкова хубаво. Тези програми капани, тези паразитни дълбоки вътрешни убеждения, те наистина са залегнали на ниво подсъзнание. Затова много често ние дори не осъзнаваме как те работят за нас. И когато човек започне да се вглежда в себе си, в своите убеждения, когато започне да осъзнава енергиите на Вселената, нещо като че ли започва да се къса в съзнанието му и той започва да си задава въпроса: да, де, обаче на мен не ми харесва това да е така. И стига до там, че когато нещо хубаво е на път да се случи, той по-скоро като че ли не позволява на събитията и нещата да го доведат до това случване от страх, че след това, за да се върне някакъв баланс, нещо ще бъде отнето. Познато ли ти е това нещо? Това дълбоко вътрешно убеждение е нещо, с което самите ние всички сме израснали наистина от мънички. След всяко хубаво нещо идва не толкова хубаво. Да, ама не. Защото начинът, по който работи Вселената, всъщност показва точно обратното. Както обичам много често да цитирам мой гуру Мечо Пух, във Вселената работи принципа на Мечо Пух. Колкото повече, толкова повече. Няма как, когато започваш да повишаваш своите вибрации. Няма как, когато ти се случват хубави неща и ти ги изживяваш, и ти си позволяваш да ги изживееш, и ти си позволяваш да бъдеш нагребена на вълната, и ти си позволяваш истински да се наслаждаваш на тези хубави неща. Ти, разбира се, вибрираш във високочастотния регистър. Няма как, не е възможно, освен ако на ниво подсъзнание в тебе не работи някакво
убеждение, че това не е хубаво и че това не е за добро и че това ще доведе нещо друго. Когато ти изживяваш положителното нещо, което ти се случва и не се страхуваш, защото страха е нискочастотна вибрация. Но пак повтарям, това е страх, който е заложен на ниво подсъзнание. Ти дори съзнателно не можеш да го ловиш, че той съществува. Това е нещо, което просто е като рефлекс за теб. В момента, в който започнат да се случват серия от хубави неща, нещо те спъва и това нещо е твоето дълбоко вътрешно убеждение, че това не е чак толкова за добро. Ако обаче вземеш мантрата на Мечопух и замениш с нея това дълбоко паразитно вътрешно убеждение, тази програма капанче, ако започнеш да си даваш сметка, че колкото повече, толкова повече, или колкото по-хубави неща ти се случват и ти ги изживяваш, истински им се наслаждаваш, толкова по-хубави неща ще ти се случват. И колкото по-хубави неща ти се случват и ти ги изживяваш и им се наслаждаваш и ги оценяваш и си благодарен за тях, толкова по-хубави неща ще ти се случват. И така започва да се случва една градация. И така започва малко по малко да се променя всичко, което се манифестира в живота ти. Защото докато си абсолютно уверен, че след всяко хубаво нещо следва нещо не толкова хубаво, както нашето момиче, което ми зададе този въпрос, Вселената няма да спори с теб. Вселената няма да се опитва да те убеди, че това убеждение не работи за теб и не работи в синхрон с това, което ти искаш от живота и за самия теб. Вселената просто ще го направи валидно. Тя просто ще ти даде окей. Тя просто ще го манифестира. Тя просто изпълнява програмите, които ти и задаваш. И ако искаш да промениш тази програма, ако си уловил вече в нашия сутрешен прекрасен разговор, че тази програма всъщност, да, тя е валидна и за теб, не се опитвай да и се съпротивляваш, а просто осъзнай как работят енергиите на Вселената. Колкото повече, толкова повече, колкото повече хубави неща преживяваш, наблюдаваш, забелязваш, осъзнаваш, толкова по-хубави неща идват в живота ти. Това е вселенски закон, който единствено ти можеш да обърнеш със своите програми капани, със своите паразитни вътрешни убеждения. Колкото повече, толкова повече. Колкото повече, толкова повече. Забелязал ли си влюбените хора, особено младите влюбени хора, които не са толкова предубедени, които не са толкова замърсени с такива програми капани. Забелязал ли си влюбените млади хора? Как се носят на крилете на любовта и как колкото повече се носят на крилете на любовта, толкова повече прекрасни неща им се случват и като че ли толкова повече ги заобикалят онези не много приятни неща. Наблюдавай този феномен. Наблюдавай феномена дори и в теб. Когато си влюбен, когато усещаш едно перманентно приповдигнато усещане, когато... Тук обаче ще направя едно много важно уточнение. Въобще не е нужно да си влюбен в друг човек. Това, разбира се, е прекрасно, но може да си влюбен просто в живота. Може да си влюбен в прекрасните изживявания, които живота поднася към теб. Когато си влюбен, независимо дали това е просто усещането за това, че животът тече през теб, дали това е усещането за една много истинска, стойностна и все по-дълбока и осъзната връзка с самия теб. Човек може да се носи на крилете на това усещане под много-много различни форми. Тогава като че ли такива хора не стъпват по земята. Тогава като че ли на такива хора, и ти си го забелязвал многократно, и със себе си, и с другите, нещата им просто буквално преливат и следват едно след друго като някакъв водопад от хубави прекрасности, който се излива върху такива хора. Няма как хубавите неща, освен ако с нещо вътрешно не ги свалиш до ниво страх или убеждение или притеснение, няма как нещо хубаво да не доведе до нещо още по-хубаво и след това още по-хубаво. Всяко нещо следва своя естествен ход. Това са законите, които са валидни за цялата Вселена.
Те не са закони, които ги измисляме ние и ги създаваме тук. Те са по-скоро неща, с които ние се опитваме да боравим и по този начин, така както и ти го усещаш, правим живота си мъничко по-прекрасен със всеки следващ ден. И всъщност, ако вземеш твой собствен живот, много ясно ще осъзнаеш този принцип в твоя собствен живот. Наблюдавай как текат процесите в собствения ти живот. Наблюдавай тази спирала. Много пъти хората казват, че живота е линия нагоре. Живота не е линия нагоре, защото не винаги право нагоре се движи живота, но живота се движи перманентно нагоре и то като спирала. Да, понякога стоиш малко като че ли с усещането за същото място, но живота винаги преминава през теб като спирала. Той не се движи непременно в права линия нагоре, но той винаги те отвежда всеки един следващ момент, едно ниво, една стъпка, една идея, мъничко по-нагоре. И ако погледнеш твой собствен живот, ще видиш спиралата, ще видиш принципа на спиралата, който всъщност е абсолютно валиден за всичко това, което е. Така че, след всяко хубаво нещо, следва още по-хубаво нещо. След всяко хубаво нещо, следва още по-хубаво нещо. И след всяко хубаво нещо, следва още по-хубаво нещо. Това е много лесно да го замениш като нова програма, като ново убеждение, като ново вярване, което да имплантираш в себе си. И в момента, в който имплантираш новото вярване, Вселената ще валидизира новото ти вярване. Тя ще даде окей, тя ще манифестира новото убеждение, което имаш в себе си. Защото Вселената няма да се аргументира, тя няма да те убеждава, че това не е правилно за теб и това не е в синхрон с пътя, по който искаш да вървиш. Онова, в което вярваш, онова, в което си абсолютно уверен, то ще се случва в живота ти. И сега отново ще ти напомня. Колкото по-хубави неща се случват в живота ти, толкова повече това означава, че си на прав път. Колкото по-хубави неща се случват в живота ти, това означава, че още по-хубави неща идват към теб. Очаквай ги. Бъди готов и ги очаквай. И да, понякога може да се случи нещичко, което лекинко да те върне или по-точно да те остави на едно място, но точно това е принципа на спиралата. Ако продължаваш да насочваш вниманието си, да настояваш да забелязваш хубавите неща около теб, да забелязваш хубавите хора около теб и да си благодарен за теб, да осъзнаваш колко много прекрасни неща ти е изпратил живота. Да, има и такива, които не са толкова прекрасни, но като цяло, нещата, за които да си благодарен и на които да се наслаждаваш, са много повече и точно заради тях. Онова, което следва, е да очакваш още и още и още и още и още прекрасни и хубави неща да дойдат в твой живот. Така че, след всяко хубаво нещо, идват още повече хубави неща към теб. И колкото повече хубави неща идват към теб, макар и в началото да са малки, толкова по-големи, прекрасни и хубави неща ще идват към теб. Не забравяй принципа на Мечопух. Не забравяй как мислите се следват една след друга. И само 14 секунди и половина, в които ти успееш да задържиш една хубава, приятно вибрираща медена мисъл в себе си, Вселената веднага ще изпрати към нея още една хубава, прекрасна, медена и приятна мисъл. И после към тях ще се добави още една и още една. И така неусетно ще осъзнаеш, че се впускаш в един нов, възхитителен, прекрасен, магичен, дъгичен и меден ден. Защото не мога да не ти напомня, че живота е истински прекрасен. Точно такъв ти пожелавам да изживееш днешния ден. И запомни, след всяко прекрасно нещо, след всяко хубаво нещо, което изживееш, след всяко възхитително нещо, което ти се даде, очаквай още и още и още.
защото така работят законите и енергиите на Вселената. Меден, магичен и много дагичен ден от мен. До скоро! Чао, чао!